Здравейте, здравейте хора! Добре дошли в новия ми епизод за Clash Royale. Сега ще се опитам да изигра с някой на Friendly Battle. Само да им обясня. Добре, сега само да видя кой онлайн къде играе. И исках да ви обясня, че падна ми се Electro Wizard, който доста така да си го кажем очаквах. Чакайте само да си го направя по-малко това. Чакайте, мисля, че не мога. Който доста така очаквах Electro Wizard и Ice Wizard успях да падна и успях да си го вдигна на втори левел. Аз бях 8, но паднах, както забелязахте, защото просто много силни са там. Просто аз бях в 8 арена за... Ще ме пусна в 8 арена, аз говоря, че не искам съм в 8 арена. Това е левел 8, защото мен ме пуска в 8 арена срещу 9-10 левел. И така да си го кажем, не си е много честно. Но ще трябва да... И хората така продължаваме, защото на мене ми е трудно да играя с фейскам. Просто аз махнах го, вижда, защото просто нямаше накъде повече да си играя с фейскам. В Clash Royale поне аз няма как да играя с фейскам, защото просто гадно е. Аз не виждам той какво ми пуска. Дано тук да спечелим. Какво да пускам? Пускам Wizard. Тук сега чакам за Giant Skeleton. Добре, боулер ми пуска Giant Skeleton, ще от другата страна. Не. Валкири ще пусна и тук назад. Така, скелета на армията може да го убие само ако е пусната доста добре. Ох, той Тумстон как ме дразни. Ще изиграя още една битка. Мисля това да я заклипа, защото не мисля да го правя дълъг. И само ще... Wizard. На мен просто ми дават шанс да си пусна Electro Wizard. Той е ефтин до някъде. То прецака всичко. Прецакаха всичко. Сега ще го пусна тук. Виждате, мега готината карта е. Скелетен армия за сапорт. Сапорт. Help. Добре. Еих. Опс. Сега ще има да ме дразни. Хора, ето аз пак ви казвам. Вижте колко купи има. Той някъде аз толкова имам. 7 арена, 8 и ми се пада 10 левел FT. Аз сега го знам, сега ще ме пусна и вари за скелетен армия. What? Хакс? Луминат? Така. Бум да го заболим. Така. Скелетен армия. Не, Грейвярд Валкирия ще пусна. Фак.
Фак! Фак! Защо там? Защо там? Защо там Джан Скелетъна? Не, електровизър. Сега това стана добре. Скелетън арми. Ще стигне ли? Да. GG. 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 Исках да му прати стрели на кулата. На Кинг Тауъра, но не се получи. Изи. Изи. Аз така стоях в 8 арена, само за да ми спаднат по-хубави карти, защото аз ето ги другите ми декове. Не знам, аз просто навсякъде включвах и трите уизарда. Освен и тук в третия дек. Ми клипът става около 6 минути, 6-5 минути и секунди. И ми затова ще изиграя... Опа. Не знам да играя ли още една битка или да не играя. Ама... Всъщност, едно ми картите, имам и Ice Spirit-ата. Боулера ми е на втори левел, имам гвардовете. Голема е хубава карта, ще взема още една такава карта. Да го апдейтна, апгрейдна. Но нямам достатъчно парички. Аз преди клипа имах доста пари, обаче се ги изгубих и сега съм беден. Ами, освен да ще изигра още една битка. О, фак, игра с третия дек. Изнасям. Удари. Добре ударих. Тук аз просто си експериментирах и то взех, че че играя с него. Това е гадно. Добре. Това ми дава една голяма възможност да направя селитките. Дали да му тръгна? Да. Охо, колко е умен. Охо. Айде, елитките му набараха колата. Коречи. Трите москитарки умряха. Остана само една, не и една няма да остане. Ей така. Това е good game всъщност. Уизарда няма да го пускам, няма защо. Ма това ми изнася колото е. 3, 4. О, електровизарда. Фак. Не знам сега какво да му пусна. Чакай, чакам да събере за трите или ама да го събира. Той сигурно не очаква, ама аз ще му пусна така я и свизар. Той какъв е той? Бавен ли е? Човек, защо ми? Няма да питам. Бати готиния дек има сигурно. Айде набара ми кулата Хограйдърчето, ама не, 60 ще умрат. Москитарките умряха, обаче Хограйдъра остана. Ми няма да му дам повече да удря. Хора, той всъщност... Той е много глупав. Бързо. Кат. Добре. Така, пускам му скелетън арми. И сега... Той няма дефен за въздух. Бум! О, ти си good game, бе, моето момче. Ти си good game, бе. Охо. Сори, тук не е много ферплей, ама. И така това видео мисля да го набра. Добре, не знам как да го направя всъщност.
арената, колкото и да не исках. Това видео вече става 10 минути, тъй че мисля да изиграя една игра и с втория дек. Направо така се едно такива не е бил за нищо. Ще играя една игра с втория дек. И свършвам в то ще е про. То ще е про. То ще знае как ще се игра тази игра. 4, 5 и се ще го изчакам. Пускам му миньон. Охо! Това ми дойде прекрасно. Мерси. Е така също. Охо! Охо! 2 пъти. 3 пъти. 4 пъти. 5 пъти. Той също Джан Скелетън не изнесе колата. Фриз. Гърна и там при Кингс Тауъра. И при Кингс Тауъра. Бум! Хора, и за клан често мисля да направя така едно дълго клипче, където падне за него и за този чест, как му беше името. За Team Battle честа също ще направя едно клипче, където ще фараме с един мой приятел, сигурно ли, не знам. Добре, брат, той тъп ли е? Той тъп ли е? Електровизър да го пое. Аз всъщност 1 минута 30 секунди мога да дефендвам. Антоно отявано ми забива интернет. Охо, тръгвам. Ей. Тук лошо стана. Замръзни. Добре. Беше го пуснал. Да ви кажа ли нещо, какво ще направя сега? Мамка ти мръсна. Фриз. Бачкай! Това е. Уху, добре, изнесъл го. Хайде! Остана си електровизър. Не, вече. Не я набара. Добре, дефендваме с пълни сили. Дефендваме. Уизърд. Фриз. Така. 5, 4, 3, 2, 1 и ще спра клипа на пауза за малко.